Днес ще ви запознаем с живота на Белушка и Нореша, две спасени норки от ферми за кожи в Полша. Норките са полуводни животни. Но във фермите за кожи те никога не се докосват до вода, нито до почва, нито до трева. Мрачните, мръсни и тесни клетки са вече спомен за Белушка. Това е Нореша. И тя като Белушка никога не е плувала преди това. В природата норките могат да се гмуркат на дълбочина до 9 метра. Тези диви животни не могат да изгубят това, което им е вродено – порива за свобода, нуждата да бъдат част от природата.